Айде, Марки, дай да сложим едно крутонче, дето хруска. Магданоза, извинявай. Махаме го. Чакай, не виждам. Айде, махнахме. Айде сега едно крутонче, дето хруска. Ма ти нищо не си изял, Викторчо. Ще ревеш пак. Още само едно, май. О, не, то за Марко трябва. Не, Марки, това не е за тебе. Да. Кури. Айде още едно крутонче, Марки. Бързо, докато хрускат. Какво има там? Картинки? Делфинчето. Да, видя ли го там? Ама знаеш делфинчето колко много крутони яде? Айде ти да му покажеш как ядеш едно крутонче. Браво на Марки. Вкусни ли са крутоните? Искаш ли един, дето ще хруска? Виж колко много крутони има вътре. Искаш ли дето хруска? Изяж ги бързо. Релсите, да. Ма не, стой, чакай, Марки. Релсите ще те извикат, като видят, че ти е празна купичката. Ще те дигна от масата. Айде, още едно. Какви глупости говорите вие? Айде.